Не е Последната или предпоследната? Да, Така съм влиза на каква възраст това Точно човек? там, където се влиза. 60, нали? Две Да, е то стълби му, май. 63-ти набор. Сина му е от долната страна, зет му от долната страна тия комшия, там дето... Тримата братя на Селимето, синовете. Към она Над Те Митил. вдигнаха манастир ли? Не, от другата страна. глухата уличка, нали? Да, една Да, Джамбаза, да, Джамбаза. да, знам Над ги. Джамбаза. Това е било сигурно трудно. И той не е искал, ама аварийност. станало. Точно вечерта, Лошото, че преди да тръгна. стане това, Не е трябвало да... То сутринта става. Сутринта. вечерта преди да стане това, аз си карах едно жълтенци от баскетбол голи. От манастира И от дясната страна на параклиза имаше кола. И аз спрях. Едва тръгна, беше заведено. Беше много лапавици, беше заведено. И кой вика там с 60-70 кара? Глупости, там не може да се кара с 60-70. 30 караш. С 30 караш. Ама и той тръгва от 50 метра тръгва, бе. Той закъснявал за работа и е карал с висока скорост. Няма къде. Ти не можеш да караш там с висока Нали, скорост. двама Че е тръгнала. Двама, да. Тя е поела удара. Тя е била зад това. Добре, ама това не е разбрал, че... Няма да разберем. Ще карма, че ще настъпиш, ще разбереш. Как не разбереш? Не, Ще бъде ли работа?
запис ще има, който ще бъде качен на допълнително на страницата. Да. Следващата докладна записка по дневния ред, докладна записка номер 190 от 18 ноември 24, отново за издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПП, съгласно заявление от физическо лице за имот, находящ се в местността Вриш и терасите, параграф 4 на град Куклен с идентификатор 41830 за вилно застрояване отново. Ако нямате въпроси, подлагам на гласуване допускането на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 10 за. Само първата докладна 11 за, следващите Махмуд Талиев няма в момента. Следващата докладна записка с входящ номер 191 за издаване на 191. Да. 191 за издаване на разрешение за изработване на ПУП, ПРЗ и ПП по заявление от физическо лице за имот отново в местността Вриш и терасите по плана на параграф 4 за град Куклен с идентификатор 40130 за вилно застрояване. Въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускането на докладната за разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 9 ли сега? 9 за и доктор Кметова няма, да, допуска се. Следващата докладна записка с входящ номер 192 от 18 ноември, отново за издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПУП, ПП по заявление на физически лица за имот, находящ се в местност Карамандра на село Яврово, идентификатор на имота 87179.10.23 за вилно застрояване. Въпроси по докладната? Няма. Подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен да я допусне, моля да гласува. 9 за. Допуска се. Докладна записка с входящ номер 193 от 18 ноември 2024 година за издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПП съгласно заявление на физически лица за имот с идентификатор 18277.5.74, находящ се в местност Киселица по кадастралната карта на село Гълъбово за обект жилищно строителство. Въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 9 за. Допуска се. Следващата докладна записка с входящ номер 194 от 18 ноември 2024 година. Да. Да, докладна за първи път ли гласуваме там? Какво гласувахме преди транспортен? Да. Тази 193 ли? Да. Транспортен. Да, добре. Той е отразен, мисля, и в кадастъра този път вече. Има го като... Да. 194 входящ номер за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПП съгласно заявление от физическо лице за поземлен имот номер 567 в местността Аршов Кайнак, село Гълъбово, по параграф 4 на село Гълъбово за вилно застрояване. Въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускането на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 9 за. Допуска се. Докладна записка с входящ номер 195 от 18 ноември за издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ, ПП съгласно заявление от физически лица за поземлен имот с идентификатор 63238.7.113, находящ се в местността Ветряк по кадастралната карта на село Руен за жилищно застрояване. Отново. Въпроси имате ли? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 9 за. Допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 196 относно актуализация на бюджет 2024 година на община Куклен. Във връзка с отчета за касово изпълнение към 31.10.2024 година се налага да се направят компенсирани промени в плана на бюджета за 2024 година на община Куклен. Разгледали ли сте докладната? И ако има въпроси, слушам. Няма. Подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 9 за. Допуска се.
Следващата докладна записка е с входящ номер 197 относно информация за текущото изпълнение на общинския бюджет, сметките за средства от Европейския съюз и сметките за чужди средства към 30 септември 2024 година. Въпроси по тази докладна има ли? Кой номер е? Докладна записка 197. Тя е с всички справки към нея. Приложенията са в една голяма папка и ви е изпратена отделно. Въпроси имате ли по тази докладна? Да, имам. Да, слушам. Заповядайте, госпожо Филева. Благодаря. Имам въпрос първо по приходната част на бюджета, така както е дадено. Приходите, които са от продажбата на нефинансовите активи, т.е. това са сгради, транспортни средства и земя, за какво планирано да се използват? 193 510. Т.е. те са използвани голяма част. Да, голяма част от тях са използвани. За какво са използвани? Даже виждам, че са използвани 194 468. Не, толкова са постъпили, грешка. Толкова са постъпили. За какво е предвидено да се използва? За кои обекти в строителна програма да отидат? Какво? Приходите от продажба. Активи, в качество земята основно и продажбата на транспортни средства и сгради. Да. Ами те продажбата отиват за капиталови разходи, строителна програма, както са гласувани по Да, за бюджета. кои обекти? Трябва да помня как ги гласувахме, не знам. По приоритетност, които са в строителна програма. Добре, може и за сесия. Нали ги Ние сме ги посочваме взимали откъде ще се финансират, дали с външно финансиране, дали с местни приходи. За улица Васил Левски. Трябва да погледна, не знам. Кога сме приемали бюджета са залагани, нали така? Тоест до сесията някаква информация. Колко казахме? 194 нещо ли? 194 хиляди. И в самата докладна е записано, че са постъпили като дарения средства в размер на 69 040 лева за организиране и провеждане празника на общината. А пък по един отговор, който аз бях поискала в друга връзка, е посочено, че средствата за дарение за празника на общината са 46 100 лева. И общо целият празник струва 60 000 лева. Нещо е постъпило след това ли? Трябва да проверим. Да. Записвам се за сесията. Така, и пак предполагам, че тези всички средства са посочени в дейност, култура, коя беше там? Да, 759, други дейности по култура, да, които по първоначалния бюджет са били 73 700, а сега по настоящия отчет са изразходвани 112 935 лева. Да, по принцип средствата, които са получени от дарения и с предназначение празника на общината, увеличават плана на дейност други дейности по културата. Добре, съгласна съм, ама просто да... Добре, уточняваме. Да се уточним, да се уточни точно тези средства, тая разлика, която се... Да, защото... Вероятно има и някакви дарения, които са с друго предназначение, не са точно в тази дейност. Просто трябва да се гледат аналитично. Да, просто ми направи впечатление, че има около 40 000 лева разлика, за това го поставям въпроса. Може и някаква техническа грешка да е. Добре, ще го уточним. Да. И другото, което искам да питам за дейност, домашен социален персонаж, тези средства, които са от дарението на господин Челунов, къде се отразяват? В дейност, домашен социален персонаж, 524. Да, ама за кое точно? Е разпределена в зависимост от разходите в месеца, основно за храна. Да, може да е всичко, защото изпълнението до момента е 100 000. А пък неговото дарение е 7. Да, то заплати.
Да, ние плащаме заплатите. Точно така. И осигуровките, а с неговото дарение се финансира издръжката, но не в пълния размер, защото в издръжката също има част от дофинансиране, които ние плащаме. По договора за дарение се финансират само храната и режийните. За приготвянето им. Да. Тоест? Ами, разхода за храна, плюс за закупуване на хранителни продукти, за тока, за водата и за тарелки. Добре, разбрах. Благодаря. Благодаря, госпожо Филева. Други въпроси? Извинявам се. Да. В дейност 525 клубове на пенсионера инвалида има придобиване на сгради 25 000. Това пенсионерския клуб новия ли? Да. Толкова ще струва. Само аванс. Ние бяхме заложили там 50 000. 60. Да. И искам да попитам в дейността, която е свързана с горските, каквото и да е там. Да. Някакви приходи имаме ли реализирани тази година? Да. Приходите се отразяват в 2404 в приходната част. Приходи от продажба на стоки, на продажба на услуги, стоки и продукция. Тоест това са тези 68 000 или не? Да, в тях има една малка част от продажба на услуги с техника. Основната част е от дървесина. Които са... сума аналитично. Да, ако е възможно със сесията, благодаря. И това е от продажба на тези дърва, които са за населението ли? Не, това са авансите от фирмите, които извършват сечта всъщност. От миналата година? Тази година. И които продължават тази година, защото ние тази година не сме гласували на случай. Или бъркам. За продажба на дървесина? Да, ние гласувахме, как да не сме. Не сме гласували. Не сме, аз поне нямам спомен. Ако бъркам, моля колегите да Отменихме, не сме гласували, че отменихме. Отменихме, да. За Яворово там нещо отменихме, ако не се лъжа. Да. Това ли беше, госпожо? Да, и специално за тези дърва, които са за огрев на населението, мисля, че останаха миналата година някакви неусвоени количества тази година. Дали ги усвоиха хората, ако може за сесията отговор на този въпрос. Добре. Госпожо Ганева, предполагаме записахте. Добре. Благодаря. Благодаря. Аз други въпроси има ли по тази докладна записка? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен да я допуснем, моля да гласува. Така, 9 за, въздържали се, 2. Допуска се докладната. Следващата докладна записка е с входящ номер 198 относно актуализация на годишна програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост за 2024 година във връзка с заявление за дарение на имот от физически лица. Тук въпроси имате ли? Трябва да актуализираме приватизационната програма. Ако няма въпроси, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за, допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 199, именно за дарение на имоти частна общинска собственост по заявление на физически лица Костадин Димитров Кумчев и Илия Димитров Кумчев. Става въпрос за имот. Само да видя точно идентификатора. 4467.23.346, находящ се в град Куклен, в местността Кушла с площ 84 квадратни метра. За второстепенна улица му е предназначението. Някакви въпроси имате ли по тази докладна? Ако няма... Той дарява, за да имат хората достъп. Не, те им отчуждават. Не, той ни дарява. Те даряват. Да. Имате ли въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за. Допуска се.
Следващата докладна записка е с входящ номер 200 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПП съгласно заявление на физически лица за имот в местността Шанкини Череши, номер 47 по плана на село Цар Калоян за жилищно застрояване. Имате ли въпроси по тази докладна? Ако няма... Моля? Ние продадохме преди колко време. Ама не е също. Това е възстановена собственост. Това не е също. Това 89-82 година човек още почна да си го възстановява. То много години го възстановява. 2006 са му го дали от поземлена пенсия. Са му го върнали. Колеги, имате ли въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускането и до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за, 10 за, въздържали се, 1, допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 201 относно съгласие за придобиване на поземлен имот с идентификатор 40467.2.10, находящ се в местността Михов Орен, град Куклен, община Куклен, НТП Нива, площ 2034 квадратни метра във връзка с необходимостта от разширяване на съществуващия гробищен парк на град Куклен. Приложена е оценка от оценител, мисля, че беше 11 лева на квадратен метър. Въпроси по докладната? Да, 11 лева на квадратен метър. Стойността общата става 22 374. Има ли още имоти, които трябва да са... Аз дигнах ръка, обаче не видя. Има ли още имоти, които трябва да се придобият към гробищния парк? Три имота. Добре. 2 придобихме, така ли? Не. 3 придобихме, този четвърти. Те не бяха ли 5 или 6? 7 бяха. 7 бяха, ако не съм. 7 или 6 или 7? Нека да ги видя с... А с другите води ли са разговори или преговори там за придобиване? В момента не. Понеже са с много наследници от до година. Колко стават като пари? Моля? Като пари? Какво става? Ориентировъчно колко стават? 20, около 20. Около 20 000 за останалите имоти да платим. Защото са по-малки. Няма да стигна. А колко са необходими? Като изчислим площта и ако ги изчислим по 11... Ориентировъчно. Ориентировъчно. Добре, колеги, други въпроси по докладната има ли? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за, допуска се. Следващата докладна записка е с номер 202 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПП съгласно заявление от юридическо лице Юпитер Холдинг за имоти с идентификатори 4467.11.494 и идентификатор 4467.11.1617, находящи се в местността Капсида по кадастралната карта на град Куклен за обект производствена, складова и офис дейност, механичен цех за детайли от желязо и стомана, склад за метални заготовки в готови детайли и офиси. Въпроси по тази докладна имате ли по заявлението на Юпитер Холдинг АД? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за, допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 203 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП, ПРЗ и ПУП, ПП съгласно заявление на физическо лице за имот, находящ се в местност Сеймен Терала по кадастралната карта на град Куклен с идентификатор 4467.13.357 за обект складови и обществено обслужващи дейности, складови помещения за промишлени стоки с офис сграда към тях. Въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожо Филева, 10 да добре. Къде е имота, просто защото забравя. Да. Просто забравя. 11 за. Допуска се докладната.
Следващата докладна записка е с входящ номер 204 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПРЗ и ПУП ПП съгласно заявление на физическо лице за имот с идентификатор 4467.11.265 местност Капсида по кадастралната карта на град Куклен за обект производствени, складови и обществено обслужващи дейности, хали за обработка на метални детайли. Въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване допускането и до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. Как е докладната по направление? Да, защото ако да ориентирам там. 11 за. Допуска се. Следващата докладна записка е входящ номер 205. Относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПРЗ и ПП съгласно заявление на физически лица за имот с идентификатор 63238.14.230 местност Свети Георги по кадастралната карта на село Руен за вилно застрояване. Въпроси по докладната? Ако няма... Само поздравление към тези хора, които са направили проекта. Дали са достъпи на това отзад, който е 200. Поздравления за тези хора. Браво. Подлагам на гласуване допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 10 за. Допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 206 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПРЗ и ПП съгласно заявление на физически лица за имот с идентификатор 63238.14.36, находящ се в местността Свети Георги по кадастралната карта на село Руен за вилно застрояване. Въпроси по докладната? Няма. Подлагам на гласуване допускането и до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 10 за. Допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 207 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПРЗ и ПП съгласно заявление на физическо лице за имот, находящ се в местността Магрян с номер 1099 в село Гълъбово, параграф 4 на село Гълъбово за обект вилно застрояване. Въпроси по докладната? Няма. Подлагам на гласуване допускането на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 10 за. Допуска се. Докладна записка с входящ номер 208 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПРЗ и ПП съгласно заявление на физическо лице за имот с идентификатор 4467.9.397, находящ се в местността Червенака по кадастралната карта на град Куклен. За обект жилищно строителство 30 броя жилищни сгради за поземлен имот с идентификатора ви го прочетах. Мисля, че тук ще се образуват, ако не се лъжа, 28 опита или 30. Да, 30. Тук въпроси по тази докладна записка. Аз имаш само един въпрос, искам да го видя на скицата. Да. Пътя, който прави там някакви странни чупки, какво е това? Кръгово ли ще има там? Светофари. Местността Червенака 30 броя. Що някъде ми се видя, че 30 броя жилищни сгради. 30 броя жилищни сгради, да. Някъде като я чух, цяло вилно селище ще бъде. Може да кандидатира. 28 си купи. Ние сме давали трасе за транспорта. Какво ще ги захранваме? Даже не ги връщахме тях. Божинов да си купите. С какво ще ги Какво ще ги захранваме? захранваме? Какъв смисъл? Генератори за ток. За ток, вода. Ето, после няма вода. 405, къде е то? Къде е то парцел? Това не е ли тук? Къде е парцел? Местността Червенака, не е ли там Несрин къщата някъде? Да, там някъде около Несрин. Те съответно явно само пред тях. Там ще стане... Сега трябва да бъде скрипто предложение. Бевърли. Той ще ги построим, че... Само се радвам за това нещо. Махмуд там около Бевърли Хилс. Те покрай мене, не аз покрай тях. Вие сте там комши. Докладната за 30 опита, госпожо Филева, разглеждаме в момента 208. Това беше... Местността Червенака. Беше в една папка. Да. Там имаме и
Предходно решение за транспортния достъп, мисля, че имаме. Приложено е. Ма те тук не са разделени или са разделени? Майте първо ще се проект. Защо ми иска да ги прави 30 от там? Не знам, тук целият имот е посочен, но ти първо сигурно ще се разделя на опита. Той е разделен. Той вече е разделен. Да. Колкото 30? 30%. Те с сонда ли с какво ще се захранват, бе, гадже? С сонда ли с какво ще се захранват? С генератор. За сега. Електричество. То, какво друго може да освен сонда? Водопровод ли? Ма кога? Като се отсели пътя. След няколко години. Електрическо какво се записи? Фотоволтаици? Генератор. Те ще трябва да правят такова трафопост, най-вероятно. Да, сигурно. Защото нали имат за определени мощности писка трафопост. Те от мен са трафопоста, но... Над 20. Колегата е тук и... Ама над 20 киловата не дава вече. За 30 къщи 20 киловата ще ги вземе опит. Точно, да. Добре, колеги, някакви конкретни въпроси, ако има по докладната, слушам. Ако няма, подлагам на гласуване и допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 10 за, допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 209 по предложение на Елена Филева, общински съветник, относно създаване на временна комисия по промени в наредбите на Общински съвет Куклен. Разгледали ли сте тази докладна? Ами ние сме разгледали, ама на мен не ми стана ясно тук. Не трябва ли експерти от общината да се включват за тия? Комисията, ако прецените, че е необходима такава комисия, комисията може да си ги кани експертите, естествено. По принцип, цялата база данни, която ще е необходима на тази комисия, трябва да се предостави от общинска администрация. Аз така мисля. Не за всичко, но за някои неща, да. Що бе, може да се сравнат наредби от други общини? Да, по принцип, конкретно за анализа, който ще е свързан за... Това евентуално, ако се случи, да. Конкретният повод е, че коментирахме с един колега, той е видял някаква наредба на друга община, която му е направила добро впечатление, примерно за безопасността на движението, или може и да ни цитирам точно. И каза, разгледах я, много добре беше направена, айде да вземем, да помислим, да оправим и нашата, защото има нужда да оправим. Беше се спознал колега с докладната. И аз сетих, че в общи линии доста пъти почвам да се опитвам поне някои чисто юридически неща да оправям в наредбите. Защото има такива, които са от 2003, 2004, 2005 година и са безкрайно остарели. И друг е въпрос дали се прилагат и доколко се прилагат. Но така ли иначе е трудно и смятам, че една такава комисия би работила много по-компактно и все пак да се чуят мнения на всички. И да си вкараме в ред нормативната уредба, най-вече. Защото имам аз лично притеснение, че ще дойде един момент, в който както ни връщат решенията за продажби, ще почне да ни връщат решенията и за наеми с мотива, вие защо дигате 100 пъти началната наемна цена без мотив. Като в наредбата ви примерно е написано, да речем 20 стотинки, вие преценявате, че 4 лева, например. Да, има предложение да е от между 5 и 7 члена. Да. И за срок от 6 до 8 месеца да... Така смятам, ако имате нещо, ако въобще сте съгласни с това нещо и ако мислите, че е окей, давайте предложения. Колеги, някакви мнения по... Комисия ще могат ли да, примерно, наредби да се налагат глоби за изхвърляне на отпадъци на нерегламентирани сметища и такива неща, да въведем такива наредби, които да се изпълняват. Разбира се. Значи, а не просто само да плашим гаргите и никой нищо да не спазва, защото... Имаме наредба, с която са регулирани тези. Коя е тя? Да пресним глоби и така нататък. То идеята на актуализацията на наредбите е да се анализира необходимостта от повишаване на цените на услугите, на наемите и така нататък.
Да, и да се регулират някакви обществени отношения спрямо актуалната обстановка, нали все пак. Така е, да. Аз имам един такъв въпрос. Между 5 и 7 члена. Трябва много добре да се помисли хората, които ще се включат в тая временна комисия, колко ефективно ще работи тя по отношение на цялата заетост, която имат всички общински съветници. Много добре трябва да се помисли по този въпрос. Само да изберем временна комисия. Ето, това не е идеята. И тук е много важно този въпрос да се обсъди много внимателно и всеки да прецени доколко ще може да се ангажира, защото това е сериозна дейност. За мен анализ, необходима експертиза, юридическа и така нататък, за да се направи всичко това. Аз, ако се приключи времето, само оправдание искам да кажа. Щом сме участвали на избори, сме поели ангажимент да сме съветници, трябва да намерим време за това. Така е, съгласна съм. Следващия съгласна съм. Много ангажиране. Предложение за... Оправданието, че нямаме време, закона даже не освободил от работното време. Така, абсолютно съм съгласна. За никой конкретно, нали? Има хора, които са много ангажирани, но не е задължително и да участват тези същи хора. Може други хора да са. Просто моето мнение е, че тази комисия трябва да е абсолютно ефективна, функционална, за наистина. Това не означава, че всички останали могат да правят някакви предложения. Точно така. То даже така е нормално, защото всеки е специалист в някаква област. Тя няма как комисията да... Но, нали, според мен е компактно да е между 5 и 7, иначе или да не я правим, или да е целият общински съвет, което пак е доста сложно, според мен. Това е моето мнение. Така и тя действа за срока на този анализ и се произнася с решение накрая и се приключва дейността й. Точно така, да. Така че ако имате някакви конкретни... Ако има капацитет да направи предложения някакви, ако решението на комисията се приеме от Общинския съвет, може да се подготвят евентуално и някакви предложения за промени в наредбите. Да. Като аз в този аспект бих могла да съдействам. Това мога аз да го направя без никакво проблем. Ами, колеги, някакви конкретни предложения сега ще правим ли по тази докладна или на самата сесия, защото имаме да определим броя на членовете, състава и срока на действие. Е по желание, който иска. Аз принципно съм за и... Дайте да се разберем, защото на сесията ще се разберем. Не виждам какво ще... Да, комисия само смятам, че ще доктор Кметова на докладна 209 за временната комисия сме. Аз за момента нямам еднозначно решение за мен си. Смисъл. Сега, тук в самата докладна записка има предложения за числеността и състава и за срока на действие. Извинявам се, притеснявам липсата ни на експертност. В качеството на какви ще решаваме такива неща? Общото трябва да... На общински съветници, ама някой трябва да ти даде експертно мнение. Се поиска. Ще се поиска, какъв е проблем? Имаме юрист. Какво ни пречи да си искаме без комисия? Нали, ако нещо трябва да поискаш, както сега става. Нали, вие смятате, че няма нужда да се променят наредбите на общинския съвет? Определено има нужда. Не съм има нужда. За изтървах част от разговора, не знам какво си говорим. Не смятам, че има нужда, че няма нужда от това. Да, и затова предлагам да се направи, смятам, че това е варианта да се направи, като се включат, който има възможност и желание и всеки друг, който е готов да даде някакво предложение, да го даде, за да я оправи малко тая нормативна уредба. Нямам против. Въпросът е има ли нужда от такава структура като комисия? Или просто... Тя е временна. Тя е временна структура. Тя не е постоянна комисия. Тя е временна комисия. И между другото, социалната комисия, когато седнахме и поправихме малко нещата, има резултат. Си пролича, започнаха резултат. Така че цялата работа няма загуба никаква. Абсолютно общинската администрация ще бъде ангажирана с подготовка на база данни, която да бъде предоставена на тая Ама тя комисия. Тя пак ще бъде ангажирана, независимо има ли сформирана комисия или няма. Дали ние като зададем въпросите... Така е, имайте предвид, колеги, имайте предвид, че имаме указание от Националното сдружение на общините във връзка с влизането на еврото. Сега така или не се знае какво ще стане, но общините трябва да си подготвят промени в наредбите и в тази връзка. Това е още по-добре. Аз предлагам 5-членна комисия
В тази връзка, в момента е ангажиран адвокат Николай Чолаков, който е на граждански договор тук към общината, да се разработват проекти за изменения в наредбите в тази връзка, във връзка с закона за еврото. Нали, принципно тези неща за промяна на данъци ги говорим много отдавна. И най-малко аз съм човека, който е против тези промени. Но ако решавате в такъв формат да го правим, не. Значи, това не е за промяна на данъците. И не за наредбите в самата докладна е визира и такъв анализ да се направи, но за 2026 година, защото сега за 2025 година не можем да го направим. Такъв анализ беше предоставен подробен миналата година, но за да се увеличат данъците не се приеха. Аз чух за такова, за зелената система за безопасно движението. Еми той има различни... Не е за данъци. Не е въпрос за данъци. Изобщо е, включително за данъци. Включително да анализ и да се прецени мотивирано, има ли необходимост, няма ли необходимост, защото така или иначе, ако се приеме това нещо, ще се гледат всички наредби. Точно. Както и за новата план сметка за 26-та година. Там аз силно се надявам, нали, да има на държавно ниво някакво конкретно указание, приложимо за повечето общини, с което ние трябва да се съобразяваме. Ами в тази посока мисля, че има данни, че се коментира и се мисли. То дано да има правителството. Добре, колеги, аз предложих като брой членове да се подложи на гласуване. Какво предложение имате? 5 членна комисия. Други предложения има ли за числеността на комисията? Освен 5. Аз предлагам освен тази постоянна бройка от 5 члена, които са постоянни членове на тази комисия, при изявено желание на някой друг общински съветник. Това не е проблем, че е 5 члена на комисията, която по принцип да си присъства, винаги да има възможност и други съветници да идват и да обсъждат заедно. И ако трябва и 13 те съветника да се събираме заедно и да обсъждаме тези. Добре, предложение имаме за състава на комисията да е 5 член. Подлагам го на гласуване. Ако всъщност няма други предложения, с това предложение на сесия проекта на решението ще го предложим. За срока на действие от 6 до 8 месеца, предложения 8 или 6? 6 до 8 може да е. Трябва ли да е оказан точно срок? Трябва да е оказан точно. По-дълъг срок. 8 месеца по-дълъг. Пък някой свършим по-рано. Да, аз мисля по-скоро 8, защото сега почват коледи, нови така по-дълъг срок. И сега декември, януари, ще са такива месеци, където по-скоро може би трябва колко пъти в месеца да се събира, всяка седмица ли ще... ние после вече. Това ли, може би в началото, аз си го представям в началото по-рядко, после по-често, като почнат да се натрупват някакви предложения. Да, когато ще има така мисля аз я. Да. Добре, за численост, за състава на комисията, чисто кой ще бъде, трябва сега да... Сега ли ще решаваме кой? Да, по желание. Това няма да пречи на другите да отидат на комисията. Естествено, нали, трябва да определим състава. Добре. Сега по правилника те действат по правилата на постоянните комисии, временната комисия се прилагат същите. Предполагам, трябва да има и председател и секретар на тази временна комисия, така както е в постоянните комисии, тъй че чакам предложения. Аз предлагам Елена Филинова за председател, защото е юрист и гордо ще знае работа. И е вносител на докладната. Други предложения? Няма. Добре. Секретар на комисията? Предлагам Албена. Албена Костадинова, секретар на тази комисия, временната. Добре, станаха двама. Други предложения за секретар има ли? И още 3 члена. Предлагам Махмут Алиев член. Добре. Да, съгласна. Станахме колко? Още един човек мисля, че трябва.
Общо взето го няма и не знам. Ама нека и доктор Йовчев предлагам също. Той на сесията, ако е тук, ако нещо не е съгласен и се даде това дали ще приемем 5 или 6 човека, какво значение има? Да, мисълта ми е, че нали в решението, като определим, трябва да имаме и състав по имене. Тия хора са задължителни групата. Аз може да искам, ще присъствам, ама не е задължително да ме приемат като аз точно това имам предвид, че и да има 5 определени. Той може да добре, дайте да направим с 6 човека тогава там. Трябва да е не 4. 5 или... Добре, 7 да направим, айде. 7 тогава, добре? Добре, 7 може да я направим. Доктор Йовчев, и трябва още един да изберем тогава. Сега не е, че още предлагам. Давам самоотвод и предлагам Сали. Дали Митко ще вкарате 7? Ама не. Нека да го вкараме. Добре, вижте колеги, на самата сесия отново ще е самия състав. Така, подлагам на гласуване и допускане на докладната до разглеждане на сесия, който е съгласен, моля да гласувам. 11 за, допуска се. Следващата докладна записка е с входящ номер 211 относно издаване на разрешение за изработване на проект за ПУП ПРЗ и ПУП ПП по заявление на физически лица за имоти с идентификатори 44 211. А 210 тогава е? Да, по дневния ред те са гледани от социалната комисия. Затова продължавам с 211. Заявление на физически лица за имоти с идентификатори 4467.10.371 и имот 4467.10.376, находящи се в местността Света Петка по кадастралната карта на град Куклен за обект складова база за промишлени стоки и обществено обслужващи дейности. Въпроси по докладната? Ако няма, подлагам на гласуване и допускане на докладната до разглеждане на сесия. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за, допуска се. Така, сега докладна записка 212. Тук без звук. Мисля, че трябва да я гледаме тази докладна. които могат да са обект на управление и разпореждане съгласно член 5 алинея 1 от наредбата за землен имот с идентификатор 4467.2.54, находящ се в град Куклен, община Куклен, публична общинска собственост, представляващ спортен обект във връзка с заявление на председателя на управителния съвет на футболен клуб Атлетик. Разгледали ли сте докладната записка, колеги? Въпроси, предложения, питания по проекта на решението? Имате ли? Ами той поиска 10 годишни. Той колко години? 10 години. 10 години. Общо взето становището на социалната комисия ще бъде в
Съгласие с това, което... Каквото иска. Ами, общо взето условията, като той предоставя, смятам, че устройват. Работното време на управлението на стадиона. Съгласно наредбата за управление на спортните обекти на територията на общината, докладната трябва да е по-скоро, преди да се гласува решението, трябва да има становище от социалната комисия. То ще бъде изготвено и предоставено на сесия. Аз ще имам един въпрос. Да, заповядайте, господин Алиев. Начално движение чета 4.1 точката ма. Не ме притеснява, просто ми направи впечатление. Предоставен спортен обект не може да бъде използван за други дейности, освен тренировки и футболни срещи на ФК Атлетик. Цитирате тук. Примерно, общината иска да направи спортен празник. И иска да го направи на стадиона. Какво прави? Може ли да го направи? Не може, ти ако отдадеш апартамент под наем, не можеш да се справиш купона там. Госпожо Ганева, заповядайте. Да, друго мероприятие ще искам да направим. Достъп на граждани. В самия договор ще се регламентира свободния достъп на граждани, които желаят да спортуват, на децата от двете училища, както и за тези прояви. Въпросът ми беше съвсем друг. Аз за достъпа пише отделна точка, има, че достъпа е ограничен, но свободен за граждани от 7 до 22 часа и с изрично разрешение на което може и след 22 часа, където се смяхме за своята. Да. Но тук, освен дейности, футбол и такова, примерно, ние, ако иска някой друг, ако иска да организира нещо на лека атлетика. Страна на БК Куклен пише само. По страна на футболния клуб. Спортната зала ще се използва. Зала. Спортната зала. Не зала. Господин Алиев, да разбирам ли, че въпрос е, ако общината иска да организира някакво спортно мероприятие, ще бъде възпрепятствана да използва стадион. Това ли ви е въпросът? Да, това ли да разбирам от това 4.1 точката, която е? В нея какво точно е записано? Че има пранямо предоставения 4.1. 4 ли? По принцип, ако иска, няма да те пусти. Той е вече... Ама той аз той е безвъзмездно. Нека да обяснат от администрацията дали да се изясни този въпрос. Така ще го ползваш ти как да кажем, че не плаща найем. Има си клаузи в договора да взима общинска собственост. Ако има клаузи, трябва да се окажеш да изрично в това. Евентуално мероприятия, масови мероприятия. Точка 4.1. Аз се разбирам, че футболният клуб Атлетик не може да го използва стадиона за нищо друго, освен за спортните си дейности. Не може футболният клуб да лиши да прави там някакво мероприятие, което не е свързано с спортна дейност и до общината да го разреши. Ама може ли общината да направи така? Пример ви давам, госпожо Дичева. Преди години имаше... Не бе, тя разбира. Нещо като турнир, че имаше награждаване, спортен празник от този тип. Не беше само футбол, имаше доста хора на стадиона. И нещо такова не може ли се направи, примерно, като дадем под наем долу? Не може ли се организира нещо такова? Аз мисля, че няма да има никаква пречка общината да го организира. Може би трябва да се говори пак и за мен точка 4.1 означава, че футболният клуб не може да го използва за нищо друго, освен за спортната си дейност. А то си общинска собственост. Това е точка 4.1. Няма да може да го стопанисва. То е безвъзмездно. Да го взема безвъзмездно. Ама естествено, ако има футболна среща детска, той не може да предостави на училището на примерно... То много ясно, че като има футболна среща няма да го... В тези графики се правят предварително за срещи има футбол и се подлежат на промени. Защото той е наемател вече. Ама надали някой ще откаже пред това община. Ами може да се вкара една точка. Поясни, да се поясни към 4.1, че футболният клуб само прав си, обаче... Примерно, не общината иска някаква фондация или някакво сдружение да организира, някакво НПО да организира турнир по лека или състезание по лека атлетика. Да. Дали ще може? Това искам да това нали има точка свободен достъп. Не вярвам вече. Аз не вярвам, че ще може. Ама трябва да вкараме такъв. С разрешение на общината, разбира се, че може когато имаше инвестиционните намерения, господин Налджиев каза, че няма никакъв проблем това да се впише като изискване от страна на общината. За него не е проблем. Той няма нищо против да бъде използвано и да тренира лека. Не е проблем. Това не му пречи.
Така че той да се впише като точка. Даде да се разбере, че това не е проблем за него. Така, че от страна на администрацията ще се провери чисто юридически. Може ли да се впише в договора за безвъзмездно ползване до такова допълнително условие? Съобразено с неговите. Защо да не и дали е необходимо, ако пък по друг ред това не е забранено да се извършва? Не, разбира се. Добре. Примерно, още само секунда, пример давам. Горе имаше един събор, където бяха някакъв колега с дървения. Може да искат тук да го правят. Ще ги спрем ли тези хора? Събор надали, защото вие да знам. Това беше частно. То не беше спортно мероприятие. То беше някакво частно партия, ако не се лъжа. То не беше спортно мероприятие. Добре, колеги, ако няма други въпроси конкретно по тази докладна, подлагаме на гласуване до допускане на разглеждане на сесията в петък. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за, допуска се. С това изчерпахме дневния ред. Сега ще си говорим по други въпроси, така че... Аз искам едно предложение да дам. Да, слушам. Да бъдат за постоянните комисии. Добре, това ще си го обсъждаме. Сега. Мога ли само...